그러니까 히어로. 이렇게 말하고 히어로. 아니 히어로. 이렇게 히어로. 드라스티 마모 몬체. 몬체 마모 드라스티. и бащата се не види там. Рано тук по-близка. Ето ми, виж. Опа, хе-хе, виж, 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 мамо, виж тук. Виж къде е мончето, виждаш ли се? Айде, лага, спирам. Чакай да спрем, слезе на лага. Мами! Тук, мами! Айде, ставай. Чакайте! Така трябва, трябва да